Здравейте, Давай. сега ще ви покажем как да си направите машина за стрели на О, това Майнкрафт. всеки го знае. Не, нещо друго измисли. Аз съм Алекс Пешо, приятеля на него, който снима сега. Да, сериозно. И аз правя клипове, който не знам дали са толкова ще ме харесва. Алекс, кажи своята страница в YouTube, хората да видят. Ще те шибам, брат. Кажи, бе, циганин. Просто се казвам Алекс Пичо. Направи нещо. Не, тъв се стои. Сега ще ви покажа. Нещо друго измисли. Гледайте внимателно. Сега тихо, Степчо, тихо. Взимаме червен камък. Това не е червен камък, това е рестон или бърд. Как се казва? Ето така слагаме. Не така, от другата страна миниса. Обратно. Така. Майко, дай. Значи, нали го сложи? Ай, служеното е. Така, е така. Да бъдат неразлично. Дай сега. После слагаме червен камък, ето така. Казах ти, че това е. Редстоун, червен камък е едно и също. Както да е. Ай, сега. Сега си псува. Много се слагам. И то много. Аз знам как. Чакайте малко. Не, дай аз да ти го довърша това. Знам как се прави. Къде е червения камък, къде сме го пишем. Само да взема пак лот. Хайде. И сега слагаш, че... Сега, вижте. Взимаме такова, слагам хартулка. Взимаме диспенсъра от оръжията. Такой не знае това пък. Слагаме го тука. Служи нещо. Сега ще сложа... О, пускай ги. Ето виж хабеца. Ти ги взе. Ти ги взимаш. Слагаме, сега взимаме стрели. Служи нещо друго. Мани го. Кикса. Слагаме стрели. Трябва на подводно дишане. И ето вижте сега. Ето и сега вижте как стреля стрелите. Уау. Сега ще сложим кокошка. Ето вижте как я убива. Само да ви кажа, че кокошката се убива с 2 удара. Какво това? Знаеш, че има една отвора, която ти си не видел. Да, само че пак от мъка по мастер се търси по-добре. Я чакайте само малко, вижте колко е готина машината. Довиждане. Чакай, искам да ви кажа за... Натискай тук. Не. Искам да намеря отварята. Ето сега. Аз не знам кое е точно. Не, това няма ефект. Ето, невидимостта. Виж какво става. Какво? Не видим си. Да, ама. Да, не видим си, само това ти се вижда. Ама си не видим. Я такова е това. Чакай, Алекс. Ето виж, ръката дори не ти се вижда. Виж, ръката ти я няма, защото си не видим. Ето отваря за невидимост. Да. Чай 7 минути и нещо, затова ако искате да се промъкнете на Survivor някъде, направете се невидима отвара и така можете да се промъкнете. И това беше.